В момента подготвяме три предложения, а между Монтана и между Пирот. А рекал съм, че в момента радимо на Вук Караджич о Пирот и на детски сад о Монтани и о селе Габровница о Бугарско. Добро. А за следващия период, кой трябва да мине сега 2016 година, имаме предложение за консервация крепост Монтани. Добро. И крепост Пирот. Той е важен проект, кой касае стара земля на Монтана и на Пирот. То е история. История, још от римско... Ми то кажемо Градичкале, да знају пирожарци. Градичкале. Ми о томе говоримо. Пирот је урадио предиван први парк, ради сад други парк близу Градича. Сад, уколико добијемо средства заједно са вама, правит ћемо Градич, за који кажу да може бити, када се уради, међу најмодернијима. Да. Треба да правим кале на Пирот и кале на Монтана да бъдат још по-добри, човек да има памет за това как е била наша земля и тук у Пирот и у Бугарско. Још друг проект е болница на Пирот и на Монтана. Ние подкрепяме проект, това е отделение за дета, за раждане на деца, акушер-гинекологично отделение, така се казва на български. А ние подкрепяме проект между болници на Пирот и на Монтана и освен това још еден сега ще кажа, това е арт център Монтана и мислим социални рад ли са ми рекли как е на... Да, център социални рад. Център социални рад на Пирот, т.е. Још три проекта в момента подкрепяме, говорим, за да можем да реализираме в следващия период. Но за да стане това добре, най-добре е да нема прекъсване, да може да се ради. Така. Я съм и днес тук, да кажем, на гражданите на Пирот, да подкрепят Владан. И мислим, че това не е проблем. Кога един човек ради, няма значение, китайци казват, кошка, котка, мачка, какъв цвят има, цървен, црн, важно е да хвата мишове. Така че мислим да е важно това, което обединява люди, а не онова, което ги разделя. И съм тук днеска да подкрепя Владан и съм убеден, че на 24-ти се надявам той да бъде исто председник на Пирот. Не за то, що сме приятели, аз имам много приятели в Сърбия, а за то, що мислим, че това ще е добро за гражданите на Пирот и за развитието на Пирот следващия период. Е, сад ексклюзивно ми реците, ви сте у Бугарско, имате контакте с Бриселом. Кад очекувате резултате ово конкурса? Следващата седмица ще бъдем на Брюксел. Аз съм пети мандат председник на Бугарско и трети мандат у Европска уния от българска страна, локална власт о Брюксел. Мислим, че до септември 2016 година трябва програма да бъде на първи етап готова, трябва да подпишем договор и да видим дали нашите проекти са одобрени и от българска, и от сръбска страна, така че и в момента се ради. Немаме време да чакаме и да губиме време само за празни приказки. Ваша прогноза, дали ćemo проћи с овим проектима? Значи, моја прогноза е такава. Кога един тим работи добре или една репрезентација... Мора да побеђува. Да, мора да побеђува. Не се прави промена. Кога един тим върви? Кога един тим върви, кога ради и кога има резултат? Мислим, че и гражданите на Пирот не трябва да правят промена, след като очевидно е, че Пирот се развива и че екипа, команда работи добре. И за край, ми смо се нашли ту, сарадња е ту добра. Хајмо да видимо да сарађујемо и у још неким областима, у спорту, у култури, да ђаци долазе код вас, да ваши ђаци долазе код нас, ми медији, да се... Ајде мало покренете ту идеју. Ево ми предлажемо да направимо идеју, да направимо сарадњу и у другим областима. Членове Скупштина Пирот са били у Монтана.
Мои колеги од Скупштина од Монтана ќе бидат тук. Рекал сам што културни и спортски екипи нема препрека тоа да стане. Ево зовите медии да видиме како они живеат, да видиме како ми живеат. Медии исто. Мислим че следващиот период и тоа нешто ќе средиме кое до крај не сме успели, човек се учи докато е жив. И треба да се учи и да оценява и да види. Винаги можеш да видиш нешто добро и хубаво од хората. Докато си жив, треба да се учиш, треба да гледаш и това, което другите хора са направили по-добро, треба да можеш да вземеш од него и да го направиш там, де живиш. Господин Живко, ја пружам руку и да вам кажем, наш проект се зове IPA фондови, Пиротски европски корак ка Европи. Захвалјујќи вама, ми пружамо тај корак. Фала за срешта, фала за внимание. Још еден пут, мислим, надявам се на добро развитие на Пирот, което ще продолжи и след 24 април. Желая живот и здраве на всички пиротчани.